И как сте ме като си да влезете в истинската Майнкрафт? Днес като играме на Creative, не знам защо така ми се погоди, защо ми е много близко. Не знам, така се погоди да биде. Чека, ако стиснем инвентор, дали ке биде на Creative инвентор ли, брат? Е така. Инвентор, това ми е нещо доле, не знам. Не, защо така? Нищо не ми дава. Защо е много близко? Не ми дава, или маусов се поява. Защо не ми дава да се движа? Може да се движам, брат. Или? Защо? Вълко бързо се кръши. Вики съм на Creative. И како да се движам, брат? Или на ECS, защо скип ми се поява. Айде, Маренго, от почетък яки се отключвам, бидейки не ли гледа, защо се случва, не ми издава гейм. Почетък да играм, добро е това. Трябва да скокнем. Или трябва да скокам. Да. Защо трябва да скокнем, то не е долу. Защо вълко? Не, защо е... На Creative съм стварно. Епа како не скакам? Кай ми са сърце има? Нямам сърце няма. Епа, брат, то е лошо. Я сакам да се хайвала, ма да не умреме и ова не ми личи на истинската ме. Защо е скината трябва? То значи дека някой друг ке игра. Minecraft онлайн мисля дека не е много добро, бидейки я играм на Google. Не, кай да я направим кучичката. И сега не идеме като на Creative сум и не можем да летам. Защо има бебешки музики. Ова не знам защо е доле, брат. Али нещо е... Не, валя е на Shift. На Shift кликам. Не, ова Minecraft не е добро. Мене като си не ме пришивате що е со Minecraft. Я само доле си копам. Доле. Яко си копам доле, брат. Яко си копам само доле. Не. Вики не ми дава да се движим. Брат, що се деси? Дали се заглави в вратица? И сега може? Или да ме кне пак? Па сега яко си копам се надоле. Последната коцка не ми дава. Защо се става работи на на може и на D. Клик D. Окей. Не ме прошите, що се играват. Що е малко коцките до последните. Че не можем да си направим скали, брат. Не можем. Я можем. Не. Я нищо не можем. Да, можем да скокам. Не ми дава да скокам, брат. Изключи се от игра, бидейки не ми се бендисува. И всеко притиснам да стопирам, не ми дава. Save and exit. Не, я морам да им... не, брат, много е близко това, защото близко гледа. Маринко, ти не можем да се играва, що е се играва? Защо я правим на видео? Музиката. Добре. Апли. Да. Се е много близко. Добре, се е много близко. Сакам да тептен далеко. Делам се е много близко. Да, се е много близко. Ако ще гледам не е добро, защо? Що ми се поява скипове? Братови, но това не ми... Също е сейвна в играта и направи си да би биде добро. Сега пак яке си се уключвам. Стоп. Сега е по-добро, брат. Сега не ми е толкова много близко, ама защо? Как ние сме можели да скакам, ама...
нещо по-пред. И там да си направим куча. Ако ще гледам, не ми дава да летам, аз съм на Creative и кай това Survival никъде. Значи му война, защо постои лава живото? На Google да играме, не на Google, не, вели няма да биде на каквото другото, не. Значи, на десен клик се става, може и на брат, не, ще гледам, не да ако притиснем че як ќе притиснем пак да видам што. И на се. Очи маленко си не се ставали работи вена и ова не ми личи много на Майнкрафт, бидејќи нели гледате има бебешки песни. А то ако ти си спремаш сам да си пуштиш, додека играш да се слушаш, то добро. Ама бебешки песни за среќа се престана. Не, ова зашто така? Защо вака е направена игра? 100 пъти ли да те изгусам, ако нема... Сега мислям, ако ставам на место, не ми дава да се движим. Малце ми подкочила мониторов. Ще гледам мой бейки, нали, кой се включва, там ти го пишува името и вратка, и там пишува Маринце са големи и вратка. Знаете така, вие знаете дека се вика Марин, поради каналов, защото ми се вика Марин Лангуров, а Лангуров ми е презимав. Не, ова нема да ми личи на куче. Инвентор нещо се стиска, ама не е инвентор, каплуц. Инвентор, брат, не backspace, това не backspace. Защо? Аз си направих да ми бие тем далеко, бидейки така, ако ми е тем близко. Защо ми е подкочила фейскема в брат. Много ми е подкочила, гледа. Той е супер, че ми подкочила. Ако сте го гледали това ден, я денеска правим 2 видеа. То са експерименти, ти украси, правим украси, това денеска е ставена. Денеска 100 видеа ки става, не само вие 2 напред защо. Леле, не, на 5 валя, не на 4, така. Що, не, Вики тук е разкопано, тук ти си, тук скарваше не ми трябва. Що си играват? Нещо. И дали ке стане някогаш много игрове или никогаш. И защо овие само на Creative я направили? Това истинска в Майнкрафт на телефон само може шепи моц. Не, брат, това е малце по-глуп. Не, ова е малце глупичко. Можем я да снем видео вака на овој монитор тука со ова камера како. Игра ми е истинска в Майнкрафт, бидејќи е по-добро. Ма нема да ми бие добро, нема сега се гледа. Очи. Маринковци, сега морам уште малце да го заврашам видеово, бидејќи ќе ми се исклучи само да тоа е многу лошо. А не сум рекол чао ништо. Кај си нова? Извини, те го стави там, брат. Нямам нещо бебешки музики. Защо стават бебешки музики в минало? Защо рака ви я покажем? Не знам. Сакав да кажем защо бебешки музики сака. Ама минуци тук можем да го завършим видео. Кай се стопирало? Кай се стопирало? Тук се бек. Setting нема нищо. Гласо. Музикон. Музиката. Не. Чао, маленко се досакам. Сите ке ми се изключи. Само чао, брат.